Музикалната лятна академия «Алегра» ще се проведе в Русе от днес до 20 юли. Петър Найденов е възпитаник на Русенското училище по изкуствата. Сега е преподавател в Цюрих и водач на контрабасите в оркестъра на град Люцерн. За втора година превръща музикалната академия в истински летен фестивал в Русе. Това е така не само заради високата класа на русенския оркестър, но и... Имам потребността да го направя. И тук виждам възможност за това. Имам, създадох приятели, аз съм израснал тук, всички членове на Русенска филхармония, на операта, на музикалното училище, учителите са или колеги на родителите ми, или пък вече мои съученици. Тази година форматът на академията е значително разширен. Започват работа майсторски класове по дирижиране, цигулка, тромпет, пиано и клавирни дула. Водещ на класа по оркестрово дирижиране е професор Йоханев Шлефли, преподавател във Висшето училище по изкуствата в Цюрих. Обикновено оркестрите не работят с огромно желание с млади диригенти, но с Русенската филхармония се чувстваме прекрасно, защото всички са много добри музиканти и изключително добронамерени. Искат да помогнат на младите диригенти. Не са като някои други, които почват. Ох, още веднъж ли ще го свирим това заради този млад диригент? Да се обучават пристигат над 50 млади музиканти от цял свят. Аржентина, САЩ, Япония, Китай, Йордания, Корея и редица европейски страни. Първият от предстоящите 6 концерта е на 15 юли в зала Филхармония. На сцената ще се представят любимците на русенската публика Аглика Генова и Любен Димитров. Те ще свирят заедно с цигуларя Бартек Низиол от Музикалната академия в Берн и тромпетиста Вим Ван Хасел, който е член на кралския концерт Гебау оркестър в Амстердам. Всички събития са с вход свободен за публиката.